За или против домашните работи? Да. За или против използването на телефон в час? Не. За или против частните училища? Да. За или против униформата в училище? Да. За или против оценките за поведение? Да. За или против НВО-то в 4-ти клас? Не. За или против НВО-то в 10-ти клас? Да. За или против физическото наказание в училище? Не. Замислите се. За или против ученически съвет? Да. За или против учебните часове да започват не по-рано от 9 часа? Да. За или против изучаването на предмет религия? Да. За или против обучението онлайн? Не. За или против дигитализирането на учебниците? Да. За или против задължителното присъствие в час? Не. За или против безплатния обяд в училище за всички ученици? Да. За или против татуировките? Не. За или против сексуалното образование? Да. За или против висшето образование? Не. За или против пушенето? Не. За или против казармата? Да.